Не искам да изпадам в някакъв тип оправдателен режим, но срещата на Ивайло, която той загуби, всъщност беше ощетен. Другия състезател го хвана за крака. При нас това не е разрешено. Както и да е, подминаха го. Но Ивайло показа едно добро ниво и класа. Състезанието беше доста тежко. Загубиха много класни състезатели. Въобще не стигнаха до резултатите, до медалите, още в началото. Въобще аз съм доволен доста от това състезание. Янислав също показва, че има някакви възможности за в бъдеще. Вече му се случва за втори път да бие световен шампион и вице-олимпийски шампион. Така че можем да се надяваме на добро представяне. Севелина просто контузия и попречи да видим как ще тръгнат нещата въобще и се надяваме да се оправи по-бързо, за да може всичко да е наред.